Екоперла Рокет. Монтаж стъпка по стъпка. В комплекта ще намерите всички необходими за монтажа материали, канелка за пречистена вода, трипътен спирателен кран, скоба за канализация, гъвкави маркучи, уплътнения, клипсове и адаптер. Монтираме канелката за пречистена вода на удобно място до кухненската мивка на разстояние до 3 см от ръба и с отвор с диаметър 25 мм. След това преминаваме към монтажа на трипътния спирателен кран на входа за студена вода. Подготвяме мястото за свързване на системата към канализацията. За целта пробиваме отвор в канализационната тръба и закрепваме скобата за канализация с приложеното уплътнение. Червеният маркуч, заедно с специалното коляно с ограничител на потока, вкарваме в отвора Drain на системата Екоперла Рокет. То ограничава количеството отпадна вода, така че съотношението е само 0,5 децилитра на 1 литър пречистена вода. Маркучът 1/4 инч за пречистена вода вкарваме в отвора Drink, а маркучът 3/8 инч за входящата вода в отвора Fit. Поставяме системата за обратна осмоза в шкафа под мивката и свързваме червеният маркуч с канализацията, за да се отвежда отпадната вода, а маркучът за входящата вода с трипътния спирателен кран. Следва монтажът на минерализиращия филтър Екоперла Еликсир. Той отговаря за обогатяването на водата с минерали и повишаването на нейното pH. Филтърът може да се закрепи към стената на шкафа с скоби. Свързваме маркуча за пречистена с системата вода с входа на еликсир, а изходът с канелката. Преминаваме към първоначалното пускане и промиване. Преди промиването изваждаме коляното с ограничител на потока от червения маркуч, който свързва системата с канализация. Това осигурява ефективно промиване на филтрите. Включваме системата в контакта. Отваряме канелката и оставяме водата да тече около 30 минути, докато филтърните патрони се промият добре. Екоперла Рокет разполага с защита, която автоматично изключва системата след 30 минути непрекъсната работа, предотвратявайки евентуални повреди или прегряване. След приключване на промиването, системата ще се изключи сама. Изключваме я от контакта, за да я рестартираме, връщаме коляното с ограничител на потока в червения маркуч и го свързваме обратно с канализацията. След това включваме отново системата към захранването. Важно! Адаптерът не бива да стои на дъното на шкафа. Най-добре е да го поставите върху системата или да го закрепите към стената. А сега остава само да се наслаждаваме на чистата вода.